Здравейте! В днешния епизод ще посетим няколко красиви водопада на остров Бали. Първият водопад, на който ви водим, се казва Канто Лампо. Той се намира на 30 минути с мотор от град Убуд. Красивите му каскадни води са идеалното място за снимки и поради тази причина е любима туристическа дестинация. Има вход от 1 лев. Така Флори измисли система за сушене на дрехи, докато караме. Мятаме всичко отпред, бански, ставаме един катун. един подвижен катун. Защото ни предстоят още много водопади. Днес е денят на водопадите. Продължаваме с водопад номер 2. Водопадът Тибумана е малка перла, скрита в обятията на гъстата балийска джунгла. Пътят от Убуд с мотор е 40 минути. Входът е 3 лева или 25 000 индонезийски рупии. Въпреки че е малко встрани от отъпканият път, достигането до там е сравнително лесно. Бих казала задължително. Ние пристигнахме ранния следобед и мястото вече беше доста населено. Въпреки това, бяхме пленени от красотата и приказната атмосфера на водопада. Джунглите и кратките се крие, ето става приятел. Водопад номер 3. Кунинг Waterfall. Колите и моторите, значи сме само ние двамата. Да. Паркинга е абсолютно празен. Може би един от най-дивите, автентични, рядко посещавани и трудно достъпни водопади в Бали. Това е Кунинг. Пътеката, която води до каскадния водопад, е тясна, стръмна и на участъци доста хлъзгава. Входът е 20 000 индонезийски рупии. Минаваме покрай пътеката. Стената до нас е малък водопад. Ето го водопада! Най-накрая, след 10 минути ходене, из джунглата го намерихме. Той е висок цели 2 метра. А това е гигантската река, която е прокопала каньона. А може би не е. Може би това е водопада. Да, ето го истинския водопад. Той е цели 3 метра. Флори сега се любова на тази неземна красота. Или може би... Не, може би това е водопада. Каква снимка искаш? Ще гледам към водопада. Така ли? Добре. Всички разбрахме каква е позорка нашата актриса. Тя иска снимка поза лотос, поглед към водопада. И сега ще я получи. Водопада Кунинг до момента беше най-безлюдния. Бяхме само аз и Флори. Да. Ами не се очудвам след почти километър, кое е такъв наклон. Те с белите капелки и стикчетата ще ми се оттели вола. Беше много красиво. Чуваха се птичките, бръмбърчетата, водата. Следвата ни спирка за денят е водопадът Тегенунган. Оказва се, че той е един от най-известните и големи водопади на остров Бали. Водопад номер 4. С височина от 15 метра той държи рекордът в района на Убуд. Входът е 20 000 индонезийски рупии. Таксите
за водопадите са предназначени за поддръжката им и осигуряването на лесен достъп за туристите. Може да си избереш белка и да се снимаш с нея пред водопада. Това бяха само една малка част от красивите водопади около района на град Убуд. Денят беше доста дълъг и нямам търпение да посрещна залеза със сок от манго в ръка. Последна снимка и довиждане от нас. До следващият път!